Здравейте! Казвам се Пламена Стоянова и съм директор офис в Еволют недвижими имоти. Днес ще си поговорим с Даниела Тенева в неформална обстановка в хаштаг кафе. Заповядайте с нас! Хаштаг – едно кафе, в което може да дойдете да поприказвате с приятел, в което може да дойдете и да изпиете своето кафе или своя фреш, както аз днес съм решила да направя. Събрали сме се да поговорим неформално с моя колежка Даниела Тенева. Със сигурно всички сте чували за нея. Дания е страхотен професионалист и след малко ще си я поканя да изпием своя фреш. Така че неформално с Еволют започва. Дойде време да кажем здравей на Даниела Тенева, който е нашият гост днес в неформално се Еволют. Дани, здравей! Здравей, Фаби! Много ми е приятно, че сме седнали днес тук да си изпием фреша и да си поговорим от първо лице единствено число, така както само ние знаем да го направим от позицията на хора, които са вече доста години в бранша, ти много повече от мен. Така че това, което бих искала да направим като разговор, е по-скоро да дадем някакви насоки или не толкова насоки, а информация на хората. Те първа хората, които биха искали да занимават с недвижими имоти, какво е добре да знаят за сферата на дейност, за това как биха следвало да изберат своята агенция или човека, който искат да следват. Според мен, ако вече са се ориентирали, че това е тяхната професия и искат в това да се развиват брокери на недвижими имоти, трябва да помислят с кого биха се чувствали добре. Кой да бъде тяхния ментор, който да ги обучава, в когото да се препознаят. Точно така. И коя да бъде фирмата, която изповядва тяхните морални ценности и политика на управление. Аз също смятам така, защото влизайки в порталите, в сайтовете за кандидатстване и търсене на позиции, човек може да види почти всички, да не кажа всички агенции за недвижими имоти, защото ние всички търсим хора постоянно. Нови хора, които да стават част от нашите екипи, защото това са свежи хора, това са умове, които са необременени. И всъщност би могло да е твърде трудно човек да се ориентира в цялата тая вихрушка. Аз също смятам, че е по-добре да следваш някой, на който се възхищаваш, изповядваш това, което той върши и смяташ, че той е твой човек. За мен също е добре и да познават лично ментора си, да се направили, ако не го познават, да се направят среща с него, да направят някакви точно така лични фирми, да усетят обстановката вътре, с какъв работят, в какъв офис работят, с какви изисквания работят офиса и изискванията на менеджер. И ако успяват да се напаснат и препознаят себе си и могат да бъдат частичката на плуващ офиса, да изберат този офис. А в другия случай, може би друга политика на фирма би била по-подходяща. Аз също смятам така. А какво е необходимо за един човек да стартира професията брокер? Чисто материално. Необходим ли е служебен автомобил? Примерно, какво предлагаме ние, можем да кажем на хората? Ние предлагаме офиси, два офиса във Варна, един в Бургас и два в София. Офисите са оборудвани с компютри, с всичко необходимо за срещите, им неделни зали, имат телефон, компютър и цялата документация, която им е необходима за подписване и сключване на сделки. Ментор, който конкретно се ангажира с дадения брокер, който се обучава в момента, в последствие ще бъде директор офис, който ще помага с сделките. Нямаме служебни автомобили. Да, това е хубаво да кажем. Няма част от младите брокери. Независимо, че виждат нон-стоп брандирани автомобили, както наши, така и на колеги, това обикновено са лични автомобили. Да. И тук една вметка, може би, по отношение на стандарта, който водят голяма част от колегите, включително и ние в това число. Защото аз не смятам, че това трябва да е водещо, когато човек избира фирмата, в която да работи. Тоест, нека хората наистина да се насочат към същината, към това, което могат да получат като знания, да се позаинтересуват какви са стъпките на развитие в тази компания. Ако аз днес дойда да работя като брокер, кога и какви резултати трябва да постигна, за да стана менеджер, след това директор офис, да си открия офис, как биха могла дори да стана съдружник, ако има такава опция във фирмата. Тоест, нека хората не се лъжат по
снимките с личните автомобили, по снимките с парите, които са взети като капаро. Нали, това са неща, които не би следвало да са водещи при избора на агенция, според мен. Да, разбира се. Хубавото на професията е, че си ходи с костюм, ходи с красиви прически, грим, но красотата измаря и иска жертви. Нали, обяснявам, че това е красивата страна на монетата. Другата монета е, когато работите с клиенти и клиентите ви звънят в 8, 9 сутринта. И си на строежите, и си по парцелите. И там не сме толкова лъскави, да, и не сме толкова чести, едва съвсем нормални неща. Да, съвсем, така че помислете защо искате да го работите. Парите са бос фактор. Абсолютно. Дали обичате да бъдете между клиенти постоянно различни N на брой? Дали обичате да пишете договори и да ги дискутирате, защото това е един доста дълъг процес след депозита на апартамента? Така е. И приключване на сделката след около 2-3 някога една петенка и не е повече. Кое ви е водещето? Да, аз когато започнах да се занимавам с това, за мен беше важно, че мога да бъда на различни места, на различни апартаменти, сгради, къщи. На мен ми харесваше да говоря с много различни хора, да ги анализирам, да виждам начини. Това е важното. Това е важното, защото много често, когато идват хора и кандидатстват при нас, те казват, искам да работя тази професия, защото аз сам регулирам своето работно време, защото аз не съм човек, който да стане просто на бюро. Нали, това са хубави неща, но първо не са подходящи за всеки, защото колкото и да твърдим, че сме социални, че всички сме много социални, не всеки умее да е такъв и не всеки умее да контактува с всеки един клиент на различното социално, интелектуално ниво по различен начин. Тоест, нека не се лъжат хората, че професията брокер е една свободна професия, в която пием кафе, в която решаваме, че днес не ни се работи, в която решаваме, че искаме повече почивни дни. Напротив, точно обратното. Да, и набръхам на работното време и свободата с работното време. Да, професия, която позволява да работиш нерегламентирано във всяко едно време, от всяка една точка, нали, на страната. Или ако трябва и извън страната. Така, да. Да, професия, която може да поменяш работното си време. Но професия, която изисква от тебе да си адекватен и да си в помощ на клиента си постоянно. Дори когато си на почивка, някой трябва да те замества, да си се прехвърля разговорите. А когато си в работния процес, е една професия, в която ти сам трябва да менажираш времето си. И ако нямаш тази отговорност сам към себе си на твоята ефективност и работни време, тези резултати, които твоите колеги биха имали за един месец, при теб ще бъдат доста по-малки заради много изгубеното време в пеене на кафе, на сокчета и на разговори, които не са съществени по-рано. Че няма да доведат до резултат. Ако трябваше да върнеш лентата назад, щеше ли да стартираш тая професия отново? Щеше ли да си спестиш някой от ситуациите? Или смяташ, че всичко е било такова, ще те трябва да бъде такова? Аз вярвам, че в живота всичко се случва, когато трябва да се случи, но да, отново по абсолютно същия начин бих направила нещата. Аз обичам професията си, тя винаги, вие знаете, започна като мое хобби. Давах на моите приятели да си купуват апартаменти или къщи. И сега продължава да е моето хобби. Сега отново го правя, защото си обичам и приятелите, професията. Това, което бих променила, малко по-задълбочено бих разгледала самата професия. Тогава в началото тръгна малко по-лежерно. Представих на шега. Се доста по-лека. Да. Да. Малко на шега. Представих си, че няма да имаш този стрес и тези и това време да работиш в къща след работа, след нормалното работно време, 5-6 часа. Така че по-скоро помислете дали можете да бъдете всеотдайни в тази работа постоянно към вашите клиенти, които последствие ставате приятели. Да, не случайно обърна внимание на това, че реалността е една. Това, което масово се показва, е съвсем друго. И може би да завършим за финал с репутацията, която имаме ние, като брокери, не ние конкретно. Ние сме част от една гилдия, която е доста голяма. И по-скоро ми се иска да кажем на хората, че
не бива да бъдат подлъгвани от масовото мнение, което се шири за брокера, защото според мен, за да променим ситуацията, ние имаме нужда точно от хора, които искат сериозно да вършат своята работа. И така, както ние имаме колеги, които се отнасят отговорно към професията, с които работим, така си търсим точно такива хора, които осъзнават смисъла на нашата професия, искат да се развиват и да дават стойност. Точно така, сами да се развиват, сами да си търсят работата, сами да се ангажират в работното си време. Аз мисля, че тази професия не е за хора, които очакват да имат менеджери нон-стоп да бягат след тях и да ги натискат и да ги проверяват къде ходят и как се разпределят времето. Поне аз в моя офис и с хората, с които работя, го правя, гледам крайните резултати и те са ми достатъчно, за да анализирам колко е бил ефективен. Супер! Ами това е от нас. Сега ще си изпием фреша, всъщност ще го допием, след което сваляме костюмите и отиваме да издеме на баничка. Да, може и две. Хубав ден на всички. Неформално приключи.